Предишния епизод аз, Гръби и Сръчко катастрофирахме с въздушния кораб във Великата пустиня, където стана голямо земетресение, в което едва не изгубихме Гръби. Не можахме да изгубим Гръби, но бяхме заловени и хвърлени в тъмница от странни същества, наречени мъдблъпи. Успяхме да избягаме заедно с принц Арин, но трябваше да спасим и Гръби. После изплашихме мъдблъпите със светлина и отлетяхме все още следвани от Туик. А какво стана по-нататък ще разберете в поредния епизод от Приключенията на мечето Ръкспин. На гости на грънджите. Дръжте се, приятели. Почти стигнахме. Почти къде, Сръчко? Почти. Всъщност имам предвид точно до... Искаш да кажеш, че не знаеш. Точно така. Но пък си прекарваме много добре. Приятели, със сигурност фалшивата карта на Туик ни е отклонила от курса. Струва ми се, че този Туик е едно доста лошо същество. Да, принц Арин точно такъв е. Най-лошият от всички. Да накараш този въздушен кораб да се движи е трудна работа. Трябва да пий на малко вода. Съжалявам, Гръби. Струва ми се, че това са последните капки вода. Което е доста сериозно. Никой от нас няма да може да издържи без вода. Да, не бих искал да го признавам, но водата е по-важна дори от храната. Дай на мен, Гръби. Аз ще поема управлението. Хей, погледнете там. Виждам водопад. Какво е това същество? Не знам, но изглежда опасно. В такъв случай да се махаме от тук. Хей, извинете. Какво искате? Мислите ли, че бихме могли да си налеем малко вода? Не, вървете си. Хей, ти, махай се от тук. Какво каза? Всички ние сме тръгнали да намерим принцеса Арузия. А ти ни пречиш? Махайте се! Чакай, я повтори. Дали би да каза принцеса Арузия? Да, принцеса Арузия. Сестрата на принц Арин. Ето го. Тя защо е изчезнала? Всъщност, тя беше отвлечена. Отвлечена? Че защо му е на някого да отвлича принцеси? Това е лошо. Нямаме представа кой е отвлякал и защо. Всичко, което знаем е, че трябва да я намеря. В такъв случай, това, което трябва да направиш е да говориш с магиосника. С магиосника ли? Да. Той знае всичко. И може да ти каже къде е принцесата. Какво чакаш? Хайде да вървим. След мен. Сложи още гориво, Гръби. Това не е достатъчно, за да излетим. Мисля, че няма да може да побере още гориво. Няма да стане. Прекалено сме тежки. Ясно. Аз съм излишен. Но как ще открием сестра ми без теб, за да ни покажеш пъти до магиосника? В такъв случай ще вървим. Хайде. А защо ние не отидем с кораба и не се срещнем там? Хайде. Мястото е точно зад онази джунгла. Коя е тази джунгла? Безименната джунгла. Туз, стигнахме ли вече? Няма ли да престанеш да ме питаш? Името ми е Туик. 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 Голяма работа. Работа. Би трябвало вече да сме стигнали опасните планини, ако не сме се изгубили заради теб. Не можем да се изгубим заради мен, защото ти управляваш. Мисля вече да престана да гледам в тази карта и да се спусна със собствените си крака към съкровището. Пешали. Забрави.
По-добре задръж моята част от съкровището. Точно така трябва. Хайде, побързай, Елби. Побързай, Елби, да побързай, Елби. На днешно време е толкова трудно да намериш помощ. И това е достатъчно, за да ме накара да сляза и да започна сам да дърпам това нещо. Помощ! Помощ! Е, ако знаех, че ще трябва да плуваме, щях да си взема и банските туит. Мечо, имам странното усещане, че някой ни наблюдава. Кой може да ни наблюдава? Не знам, не виждам никого. Нито пък аз, Гръби. Сигурно всичко е плод на въображението ти. Това не е въображение, това са фобии. Точно така, ние сме фобии. На къде сте тръгнали? Да намерим магиосника. Единственият път да стигнете до него води през джунглата, така ли? Е, единствения, който аз знам. Наистина ли ще минете през джунглата? Много сте смели. Фред, нали са много смели? Да, наистина. Или пък силни. А може би смели и силни. О, какво имате предвид под смели и силни? Защо трябва да бъдем смели и силни? Нека всички да видят тези смели момчета. Не мисля, че са смели, според мен са глупави, дори тъпи. Погледнете тези смели момчета, погледнете тези смели и тъпи момчета. Вие герои ли сте? Всъщност не сме, ние сме просто... Скромни. Скромни и смели. Това е прекрасно, толкова са смели. Големият пухка приятел е силен и тъп. Останалите пък са смели, смели герои, истински смели герои. Какво според вас означава това? Не знам. Не мислите ли, че е странен начинът, по който нарича това място безименната джунгла? Струва ми се, че тези фоби вече прекаляват със своите предупреждения. Точно така, сръчко. До сега не видях нищо страшно. Освен, разбира се, тези приятелчета. Ей, защо тъпчеш храната ни? Храната ви ли? Да, не виждаш ли, че мачкаш нашите зеленчуци? Боже, аз пък си помислих, че са плевели. Да ядеш корени, разбирам, но плевели, уф. Плевели, да не сте полудели. Това е най-голямата реколта от зеленчуци, която сме отглеждали от години. Или поне беше преди вие да изпотъпчете. Наистина, не искахме да го направим. Особено онова махнато същество сигурно е унищожило с краката си поне два акра зеленчуци. Съжалявам. Да, много съжаляваме за щетите, които сме ви причинили. Така ли? А кой всъщност си ти, космата Муцуно? Казвам се Мечо Ръкспин и съм Илиоп. Е, този приятел е Мечо Пъпкин и идиот. Какво правите тук в земите на Грунджите? Изпълняваме мисия, тръгнали сме при магиосника на Грундо. А след това ще спасим една принцеса. И какъв е този колорадски бръмбър с вас? Внимавай. Мога да ви уверя, че Гръби не е колорадски бръмбър. Не ли? Тогава що за боболечка е? Той е октопед. Факт, който би могъл да бъде доказан след като преброите краката му. Ето. Защото са 8. Това означава, че е причинил 4 пъти повече щети, отколкото другите. Ще се радваме, ако можем да заплатим зеленчуците. Така ли с каква? Ами, не знам. С наградата, която крал Норбърт ще даде, когато спасят дъщеря му, принцеса Арузия. О, да, точно така. И предполагам, че ти лично познаваш крал Норбърт. Разбира се, той ми е баща. Баща ли? Тогава ти трябва да си... Принц Арин. Самият принц Арин. Той и никой друг. Кой принц Арин? Нямам представа. Щом си принц Арин, трябва да дойдеш и да обядваш с нас в селото. Благодаря ви, но... Не приемам никакво не за отговор. Не всеки ден принц Арин идва в джунглата. Ами кой е принц Арин? Ако щеш, ме убий, никога не съм чувал за него. Принц Арин! Принц Арин! Принц Арин!
Виж, Мечо, какви странни постройки. Някак си ми харесват. Извънредно интересно. Вие, грънджите, тук ли место пребивавате? Место пребивавате ли? Това място ли обитавате? Обитаваме ли? Тези жилища ваши ли са? Той иска да каже тук ли живеете. И всички тези завързани думи само за да каже това. Защо не останете за празненството? Той е в чест на нашата голяма зеленчукова реколта. Да, и в чест на принца Рин. Вие сте най-гостоприемните същества, но ние нямаме никакво време. Нищо не трябва да ни отклонява от мисията ни. Слушай, принца Рин, ние трябва да спрем за малко да си починем и защо да не го направим тук? Заедно с тези очарователни гранджи. Добра идея. А може би те имат и храна? Всъщност, въпрос на възпитание е да приемеш дружеска покана. Е, що ме така? Ще останем. Готвачо, ще имаме 5 гостенина. За това ще трябва да приготвиш още зеленчуци за празненството. Е, можехте поне да ме предупредите. Но какво значение има? Дали ще ми създадете още осложнения? Тъй или иначе аз съм единствения готвач в селото. Не му обръщайте внимание. Парата от нашата супа гумбо го прави доста раздразнителен. Извинете, готвачо, но какво слагате в супата гумбо? Това е тайната ми рецепта. Щипка витамин А, щипка витамин Ю и съвсем малко специална подправка витамин Я. Просто зрънце от витамин Я, защото е твърде силен. Слушай, мислиш ли, че би могъл да добавиш и малко корени? Корени ли? Не използвам корени в рецептите си. Аз съм артист. Сноб. Както виждаш сам, това не е обикновена супа. Когато се хранят с нея, грънджите стават големи и силни. Искаш ли да опиташ? Да, само от уважение. Ей, май наистина се почувствах по-силен. Нали ви казах? Може ли още малко? По-добре не да е, приятелче. Ако прекалиш, може да стане опасно. Кога ще започне вашият празник? Надявам се скоро, защото супата ще изтине. Добре тогава, музика! Давай като грънчти, давай! Като грънчти, давай! Ритъмът на грънджите е несравним. Ритъмът на грънджите е немислим. Купонът не търсия при грънджите ги. Давай! Като грънчти, давай! Да, давай! Страхотно е, ще знаеш, ако пожелаеш. Само когато станеш, стъпките ще схванеш. Няма да говориш, танцът ще повториш. Даже да умираш, няма да се спираш. Купон си направи където и да си. Давай! Грунто или не, за танци е добре. Контролът забрави, душата отпусни. Не е сол, а грънджи рок-н-рол. Давай! Като грънч прави, давай, давай, не преставай ти! Давай, давай, като тях прави, давай, грънч бъди ти! Ритъмът сечен кара те да пееш, или да танцуваш и да отмалеш. Нямаш гръби, не знаех, че можеш да танцуваш така. Нито пък аз, обикновено съм с 8 леви крака. Давай, гръби! Артистичната ми супа! Принц Арин, добре ли сте? Колкото и да е странно, чувствам се отлично. Вижте, той расте. И продължава да расте. Сигурно сме сложили прекалено много витамин Я в супата, гумбо. Ей, та ти си голям колкото мен. Супата може да го направи доста по-груб. Очевидно. Ей, принцарин, това съм аз, Уоли. Какво става? Най-напред се изкъпаха за супата ми, а сега създават бъркоти.
Кой ще чисти след тях? Принц Арин, какво ви става? Ей, престанете! Принце, успокойте се! Може да нараните някого! Не знам дали ще мога да го спра. Трябва да спра това. Моля ви, успокойте се. Това трябва да има някакво научно обяснение. Но може и да греша. Благодаря ви много. Това е последният път, когато каня тези приятелчета на купон. Те изпотрошиха цялото ни село. Ужасно. Трябва да има начин да ги спрем. Няма. Просто трябва да изчакаме, докато влиянието на витаминозната суба се изпари. Та това може да продължи доста дълго. Със сигурност. Принц Арин, Уоли, добре ли сте? Мисля, че да. Какво стана? Всичко започна с някаква супа. Но изглежда вече се изпарила. Чувствам се странно, като че ли съм участвал в някакво голямо приключение. Голямо ли? Бих казал, че беше огромно приключение. След това ще завиете наляво при големия речен камък и ще продължите да вървите, докато не видите крепостта на магиосника. О, толкова съм изморен! Уоли, извинявай за недоразумението. Все още не мога да повярвам, че сме се били. И аз не мога да повярвам, че ти едва не ме преби. Що се отнася до вас, любезни господине, моят баща кралят ще бъде радостен да заплати щетите, които съм причинил на очарователното ви село. Добре, ще му изпратя сметката. Но какво да правя с готвача? Той все още е бесен, защото разляхме супата му. Някой супа ли каза? Ей, сега ще донеса. Момент. Гръби, ти ли помогна на готвача да сготви супата? Да. Нарекох я гамбото с задушени корени и гръби. Звучи доста добре, но може ли да те направи голям и силен? Надявам се, че не. В следващия епизод ще направим пътешествие до дома на магиосника на Грундо, една много силна и загадъчна личност. Магиосникът ще каже на принца, че сестра му е заключена и строго охранявана от въоръжена до зъби армия в неоткриваемия град. Ние ще успеем да се промъкнем незабелязано в града, но за да измъкнем принцесата от затвора, ще ни е необходимо да измислим хитър план. Всичко това ще видите в следващия епизод от Приключенията на мечето Ръкспин. Гледахте На гости на грънджите. Епизод от серийния анимационен филм Приключенията на мечето Ръкспин представя от Диема Плюс.
Превод – Йорданка Василева. Ролите озвучиха артистите – Таня Димитрова, Любомир Младенов, Красимир Коцопаров, Илиан Пенев. Тон режисьор – Димитър Кръстев.